Плюсовия кабел, той педарас ми го хванал от бушона, бе. От червен бушон, от бушоните го хванал, бе. И как можеш ти да ми фаниш от бушоните ток, бе? Е, така бушнал един гол кабел и той от бушона. Компютъра ми го турил до двигателя на толкова. Бат да ни вика, това ще висне като Марсол, бе. Как можеш, кой го тури това? Представете ли си? Компютъра, бе, до двигателя, той двигателя V8. Е, толкова местенци компютъра тук, това го пече, това слънце, тази кола прикъсва. Компютъра е на студено. Той ми го турнал там, на майка му на пътката го турнал. На неговите коли сигурно така ги прави на всичките хора. Обърнал ми ролката обратно и пръста ми минава отдолу под ремъка. И тази кола опънаха за смоя, тя взе да загрява, отива към 100. Тази кола взе да пърди, светна и чека, умря. Дойдете, аз да ви покажа, маслото ни ме е сменил, писал ми 8 литра масло. Филтри, нищо, лайна, ей! Сменил ми датчици на разпределителен вал, изобщо нищо не е сменил този педарас мърсен, бе. За какво ходи да лъжи хората, бе? Ще го запаля една свеж вече и не мога да го търпя. Аз много мразя такива работи. Честно ви казвам, много мразя някой да ме лъжи. Аз никой не съм излагал, мен не иска да ме лъжи никой.